Тате! Тате! Кайо, изчезвай тук. Тате, ти обичаш ли ме? Много труден въпрос, Кай. Защо ти изглеждаш като хуя ми? Келтош, ти кажа истината. Ти си осиновен, Келтош. Личи си, аз нямам коса. Добре, май са от тук, Кел. Ще чупя главата като това яйце пед... Коста, пичо? Нищо, взем този педрал с тук. Курва. Изчезвай, Кайо. Добре, бе. Мамо, баща ми каза, че главата прочан пени. Ай, махай се! Той е педрас, но обижда ме, бе, кучко. Грам се, Келто. Ще грам на майка ти пътката. Ай, бягай от кълпи. Броя до 3 педа. Курва. Приличаш на пениса на дед маняк, педрас. Пазете! Рози! Ко правиш, ма напусни стаята, шиба котката тука. Гелбърт ли бе? Дай, гони тая кола, ма кучко. Кой ритна тази кола тука първията? Айо, тате. Добре, всичко е наред, само да намерим котката. Тука няма котка. Къде се е Чинг-чонг? Сидвам за любовта ти. Я. Изкараме кой е Чинг-чонг. Тате, котката ми хапа кура, имам спин. Кай, басам ти майката, Кейкел, той бяга тука, коме бе котката хапа от ти курата. И аз му хапах кура. Не знам, кот има педрас. Бягай тука, шум не гроз. Мамо, котката ми хапа кура. Ти ме хапи кора вънка, Кай, майка ти ще бащо. Хапах, ма. Маме, тате не ме обича. Тате, кажи ми, че ме обичаш. Кайо, мразя те, педерас. И аз също мразя. Кайо, ти не си мечта за Рози. Влезте тихичко да не чуи. Да влизам тук, мастурбирам. Не гледайте, педали. Рози. Курво. Педал! Изкараме. Много се яките, възбудих се. Припомни се баща ми как го ибаха. Гей. О май гад. Бягаем се от тука, педерази. Отвори се устата и бягай тука. Що те правиш, макучка? Ай, бягайте ви, бе, педал. Маньяка.